Има ли съставка, която би помогнала и при вирусна, и при бактериална хрема? Да, има, и това е лактоферин. Лактоферинът е протеин с антивирусно и антибактериално действие и се съдържа в носния ни секрет. Целта му е да стопира навлизането на вирусите, включително коронавирусите, в клетките, както и размножаването на болестотворните бактерии в носа. Нуждата от лактоферин нараства в началната фаза на боледуване, както и цялостно през есенно-зимния сезон, когато сме по-предразположени към боледуване. Много удобен и ефективен начин да се набави локално лактоферин в носа е чрез капки или спрей грипстоп, които съдържат именно тази съставка. Интересен факт е, че кърмата и коластрата съдържат високи нива на лактоферин, затова капки грипстоп са подходящи при бебета от нулева възраст, бременни и кърмачки, а спреят на грипстоп е подходящ при деца над 12 месеца, бременни и кърмачки. Капките и спреят на грипстоп могат да се прилагат съответно по 2 капки или по 2 впръсквания в двете ноздри до 2-3 пъти дневно.